Един мой ден като работодател и майка на 2 деца, ставам около 6 часа сутринта, изкъпвам се, пускам пералня, имам малко време да пия кафе и да се оправя преди да събуждам децата. Конкретно днес много се вълнувам да отида в салона, защото наех още едно работно място и направихме леко разместване, т.е. бюрото за маникюр на Нели го преместихме на друго място в салона и просто ми е интересно да видя каква е обстановката и как се отразява тази промяна на целия салон, всички как я усещат. Дените, в които ходя до салона, са предварително организирани, защото синът ми си ходи на детска градина, не е проблем, но пък дъщеря ми е твърде малка за ясло или за детска градина и аз предварително се разбирам с баба и кога може тя да я гледа и съответно аз да свърша нещо в салона. Бяха ни пристигнали някои поръчани неща и също така едни подаръчета, които ще се изненада за Коледа за нашите клиенти. Аз малко закъснях за часа си при Кари, затова влизам и директно почваме с моята терапия за косата. На диагностиката, която Кари ми направи на косата, се оказа, че моите дължини са доста накъсани и затова тя ми предложи такава ботокс терапия за моята коса. Тук ви показвам къде вече е работното място на Нели за маникюр. Снимала съм го преди да започне работната й смяна и след това аз толкова се вълнувах да отворя подаръците, които чакахме за нашите клиенти, че забравих да снимам обстановката на бюрото за маникюр, как работи Нели, поне да ви бях снимала хубавия чай, който Нели направи за клиентката си, но нищо, запазвам си правото за следващия път. С Кари имахме някои видеа, които трябваше да обсъдим и да обработим, така че и с нея седнахме да свършим малко работа. След това ни остана време да обядваме и към 3 часа аз вече трябваше да тръгвам от салона, защото трябваше да купя обедно меню от заведението до нас, защото вкъщи няма иначе нищо за вечеря. Днес не успях да готвя, както видяхте. Разбира се, сгъване на дрехи, прането е нещо, което правя всеки ден. Олио за кожички, напомням и на вас. Минах през Лили да си купя някои неща и аз вече съм пред детската градина, защото вечерите оставам посветена на децата и на семейството.